Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в четвърти епизод от предизвикателството на GTA 5 Online Criminal Mastermind. За хората, които не знаят, с пакта вече имаме тетрадки, така че ако сте заинтересовани, линк към тях ще може да откриете долу в описанието. Също така линк към каналите на хората, с които играе, ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Гадняр. О, Тревор! Now haven't we met already? Huh? Have you met Ron? Trevor Phillips Industries. Good here. It doesn't matter. Congratulations. Huh? You all now have jobs in a startup. This is it. Trevor Phillips Industries. Welcome aboard. Welcome aboard. I am not a drug dealer. I am not a pusher. Yeah, we're locavores, huh? Recyclers! Yeah, we think very green. We take the drugs that already exist in America and we add value to their supply chain. And that is what all of you will be doing. Now, first off, Зенко кънчето. О, 9 пакета. Аз като не виша. Така, почваме ли ги? Де да. Ай, качвам се, да. Аз вече двама думнах. Де да видя. Трима. Аз не виждам повече обаче. И аз не виждам повече. Умри. Опала, първия е нокаут. Така, давай и другия. Чакай, че на мен ми маркира някаква лодка. Къде е другия? Само да не скочиш. Защо ми маркира тъпата лодка? Добре. Свали ли хеликоптера? Свали го, качвай се. Качвай се, качвай се, качвай се да се. Идвам. Ето е път, съм отпред. Горе изчислено ли е? Не още. Давай, давай, давай. Спокойно. Бе не, давай, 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 защото там има трима. Виж ли един дето. Я го гръмни това. Чакай. Дръма. Давай, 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 стреляй го. Добре. Умри, бе! Давай, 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 давай. Стрелям, давай. Стрелям. Аз го убивам. И баси животното, човек. Аз качвам го на пост. Чай да превключа оръжието. Добре. Опа. Грешка. Долу има. Тук има една жена свидетелка, умри. Бога, слез. Къде ще караш? Да, да. Ето го пакета, взех го! Качвайте се, качвайте се, бързо. Бързо, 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 да избегнеме. Някой още не се е качил. Джо, качвай се, качвай се. Бързо! Ей, дим да ни няма. Правиме го по лесния начин. Без да рискуваме, нали? Да, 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 да. Кацаме си вънка. Чето от друга демон да се касне. А, кацам вътре. Давай. Не, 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 не. То не е място за вътре. Ето тук са кацаме. Бум. За малко. Добре. Свърши се. What you got? Ah, 10 year mandatory minimum and maybe a felony murder. Okay. That's perfect.
Now just leave it there. Now, if you're asked, under interrogation, I wasn't here. Unless it's Trevor who's interrogating. Те па всичките казват не са били тук. Има още един. Още един има. Още един има. Още един отзад. Още един отзад. Добре. Герман. Чакай. Да, не готови сме. Чакай с F. Да. Айде да изхвърлим буклука. Не, нещо не сме. Не сме се разпочвали. Кой е отзад? Е, отзад са Бого и това. А, окей, добре. Джо. Всичко е точно. Айде. Първа спирка. Чакай, стой. Давайте. Опала. А друга... Само една ли труба трябваше да вземете? Не, не. Има още една, тя се бъгна. Опа. А, така. Това са три трубите. Леко! А тук вие двамата мой да слезете и да ги пуцате, докато ни съберем това. Добре. Почваме по колтерицата. Отпред са. Ама стреляме кои? Предни, отпред тия дето иде, нали? Стреляме тия деца отпред, да. Така, тия тук ги свалихме. Отзад има хора и отстрани някъде един. Казвайте кога сте готови. Чакай то да се погрижа за него. Още един съндък остана. Този май не знае откъде да дойде обаче. Някъде там. Добре, заебаваме го. Джо. Кво стана бе? Качвай се. Какво пука така бе, Турбо? Аз пукам така. What? Тази една от гадните. Той е па не спира, what? Е, баси наглия човек. Учи се ме. Оооо, той е как го днес е. Тук още при пристигане взривяваме всичките колонки. Меко! Ай, стой, още и другия ред. Добре. Така, тука стават 4 кашона. Така, давайте. Стизаме и почваме да пуцаме. Айде. Сега става много напечено. Какво станаме? Какво прави героя ми? Давай, от всички страни идват тук. Пазете се. Тука ги изтрепах. Опа. Готови. Чакай да ми сложа. Той е готов. От тука коли. Ясно. Армор!
Колко? Get in the trash master. Давайте, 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 давайте. Чака, отзад има двама. Всички ли се качиха? Не, никой, само аз съм се качил. Бобо, качвай се, Джо. Така, нека хилнем всичко. Карай, виж го останем. Бум и готово. И преди оставихме един жив и сега. Не бе. Кой изпадна? Мале, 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 мале. Чай са, тая врата ми пречи се разкара от тука. Така, отзад има някакви идват. Двама. Отзад, отзад. Аз ще следя тука за всеки случай. Ето ги. Добре. Така, тия са нокаут. Отпред, отпред при Васето. Спокойно справям се. Оправяш ли се? Така, натръшках ги. Добре. GG, така, get in the trash master. Давай. Бързо. 3 минути ни остават. Имаме време, предполагам. Това беше последното. Да. Сега го доставяме и сме готови. И готово. GG. Браво. Браво. Имах най-големи притеснения за тази мисия, но... See, the Vagos can go places a U.S. extradition treaty can't. I mean, nice, hot places with beaches that will otherwise attract a snowbird like me. Okay, okay, good. We got the Molly. I'm moving, come on, away from here. Go for it. Ha! Стелт да сме, бе! Ние сме. И този там отпред. Там отстрани има един. Джо е толкова прецизен, че... О, това се чу. Май. Не, не се е чул. Чакай тук. Аз го дарех, аз го дарех. Тия двамата, а? Джо? Дарех този за дворична. Кой? Стой, тия двамата, ще ги... Кой избираш? Десен, ти лев. Добре, давай. Стой. 3, 2, 1. Готови са. Камионите при вас ли са? Ти винаги се върши с компонент. Не. На дния сме му щупили прозореца. Добре, бе си. Качай, сега вие двамата. Пуснете ме отпред. Води гранати бързо. Уау, тия ни пуцат. Ей, моторист. Изчезва тука. Така, Боро. Значи трябва да убием задължително. Ай, гад. Тига деца. Ей, тия с катафалките. Тука са повече. Той е с мотора. Исках направо да го блъсна. Гумите им, пукай. Ай го този. Леко, леко, леко. Това как гръмна? Ами много го настреляхме.
Така се обърнах ти. Някак така скава. Няма нужда толкова много да стреляте камионите. Отзад идва, отзад идва. Мали! Можете ли нужда помощ? Nope, всичко е окей. Този тук рандом не знае какво става. Е, това са тия катафалките. Давай, буст! Ам да вземаш ме киловете, макар. Та няма никакво значение. Още малко имаме. Те постоянно ли ще ни преследват? Бълго, ти се грижи за мотористите. О, да. Така, Васе, тук да не обикаляме. Искате ме изчакайте, да ви покажа точно откъде трябва да, да се мушнеме. И това, 9F. Майко! Опа. Чади, чакаме турбото. Не, давайте. Мале, то тоя камион направо го направиха на... Абе, гаден моторист. Ей, пак се размина, бе. Аха, от тук ще минем, окей. О, какво? В какво се ударих, бе? О, как литме. А не, това въобще на мене. Това въобще не... Идвате ли? Да, тук сме. Вижте ли, аз съм в насрещното. Майко! Аз съм вълх на срещното, нали виждате къде са? И ние сме спокойно. А, не. Хедшот. Вижте къде съм. Вижте къде съм, от тази страна на мост. Има една дупка, оттам, оттам ще скипнем. Леко. Айде, бе. Тежко. Айде, готово. Не знам, що толкова трудно стана тая мисия. Those guys don't think we had anything to do with this. I mean, we're neighbors, right? See, I mean, I don't shit on my doorstep unless Trevor tells me to, but that was only once. But what I'm trying to say is that I only rarely shit on doorsteps. And when I do, I don't want the doorstep owners finding out. Вот има кокаин, мая. Не, метамфетамини. Метамфетамини. Теоретично може да ги почваме от тук, ама казвам, това е теоретично. О, Джон. Много рано скочваме. Така тук ги натръшкахме. Тук не е стелт, нали? Или стелт трябва да сме? Никакъв стелт. Това ги почваме. Да. Айде, един свалон. Още един свален. Усети ли си напред или? Да. В
Внимавай, внимавай, внимавай. Внимай, че тук съм много. Внимай, че тук сега наистина съм много. Така, стой внимателно. Ей, там е единия Бенз. При него има хора. Виждам, виждам. При него има хора, има доста хора. Добре, тук са. Вие трябва да вземете другия. Не, не, Бого, ти тук нямаш работа. Сега на къде с него? Стой, стой да дойда, следвай ме. Стой, пусни ме да мина, пусни ме да мина. Пусни да мина. Леко, Джо. Леко. Да, да, качвай се насам. Дай, Джо, отзад. Айде. Леко тука. Еха. Това са поне няколко милиона. Тъй повече. А какво е марихуана ли? Кое е това? Мхм. Това е твърде много информация. Това се казва Sirius A. Wheat. Каза този. Това финала ли са? Не. Това е последния. Това е последния. Който отиваме, взимаме един камион и го доставаме. И след това веднага почваме финала. Направо с колата, мале. Да, внимайте само с сцените да не оставя. Не ги подценяваш, защото между другото, ако си твърде близо до тях, могат и да те, могат и да те шутват. Ага. Дори в корумата. Отзад има един. И тук има някакви. Трябва да ги изчистим всички, да ни е сигурно. Да, но аз се спомням, но не съм се. Айде, де, колко куршума ще изядеш? Браво, да, не. What? Това никой не ги прави. Ужас, обърнах се. О, каква глава само невидима. Защото накрая те, които имаха 50, те имаха четворка, те, които това нямаха. Чакай, не бързай, не бързай за танкерите, не бързай. Някъде. Отзад има някъде един. Нямам пала, те са хората имаха по-същото тройки. Каза, имам червения, изчистете ги уния. Защо не ми дава да стрелям? Къщата, в къщата има някакви. Да, да. А, последен. Аз ги изчистя. Аус. Това е лошо. Този е със пукана гума. Ау, друг няма ли? Има още два. Ще взема друг. Къде е той в тая къща, бе? Айде. Оу, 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 оу. На секс къшоварка пред мен. Айде, това с крума. Не ми умре някой. What? Той има още хора. Така, ало. Ау. Така, момент, подготвям се за танкер. Тук се така. Добре, готово. Пред нас има някакъв. Да, да.
Така, пазете ме. Изи. Готово, внимавай да не го обърнеш. Джо, къде? Айде. Айде, източвай. Ето е без джанта, без гума, бе. Long vehicle. Браво, за... за кома това гори, бе? Те да ти дадат една цистерна, ще откажеш. Не, това беше... Сус... на Max Payne 3. На Max Payne, да, говоря глупости, brain fart. Отзад не ни притесняват. Сега страничен спаун имаме. Окей, видяхме го. Ти си пазиш твоята страна. Видяхме. Аз паза моята страна. Както и отпред. Шоти. Кай шофьор е довиждане. Глава кланджо. Оп. Оп. Така. Това е китайци, бе, са тия. Made in China. Изпомряха. Но впред има още трима. Виждам. Айде де, колко живот имат тия? Джи-джи. Давай, качваме се. Чакай, че така, моджирай... аз съм с Тревър. Окей. Да се ти караш последния камион. Към... Айде са, качвай се. Давайте, Богу, тръгвай. 4 мили. Опа, опа, опа. Така. Точно не бъде чешка. Айде бе, ванше. Олеле, мале. Този отясно ма е по-близо. Опа. Зад още два. Мама ли малко. Няма да ни хванат. Но се, най-гадните са тези, които са тафалки. Ага, ясно, окей. Винаги гледай да убиеш хората, които са отзад. Има шанс да умреме тук, така че... Изи. Да, ще умрем, не са реално. А, бе ти, не дай така. Обикновено са зелени. Отзад има хеликоптер. Добре. Няма. Сега ще слезнат отгоре от, от пътя. Ето, ето там го. Идват. Браво. Ека е са зелени. Пред нас са зелените. Обаче гледай да ни удариш. Да не взривиш. Да. Да се изчакай, да се намали. Да, изчакай малко. Чакам. Само важно... Не, тия бяха близко до нас. Така. Ще мина между камионите. Давай. Почти не са ни пипнали. Това е хубаво за клипа. Ух, верно, F1. Зад тебе? Не, няма. Чакай, чакай. Дай сами на пак. Сега ще дойдат. Давай. Ще го записам с F1. Тука по пътя ли си минаме, или? Давай.
Е, тия с катафалките. Добре, рипса. Това беше добро. Живи ли сте? Живи сме. Васе, не натам, не натам, направо продължи. Чакай, да, да, да. Продължи направо. Аз мислих, че трябва да забиваме тук за това. Нищо. А, уаааат! Този как си полегна само... Чакай. Отзад. Пред нас, отзад. Отзад. Това ме пари. Така. От оръджията леко. Уау, така. Зазвам. Добре. Така, тука карайте след мене. Намалете се, Джо. Мале, тука газия трупове. Как само си лягат. А, what? Изнавя да се. Изнъж се телепортна пред мен. Да, ти зад мен. Така. Стойте сега. Сега тук. Сега тук на... на този път. Вместо се удариха те. Тука намалете, тука намалете. Тука намали, тука намали, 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 намали. Добре. Това не беше. Май е тука, защото камиона много лесно може. Намали, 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 намали. Тук вече никой не ни гони, май. Е, не е готово. Доставката завършена. GG! Добре. Айде, Тревор, че си изнася. On our way. Oh, thank you, people. Thank you. Great work. Really great. Тома кефи на камион с малко какво пише. Four wheel rotating system. I promised ya. Айде. Чандата си. That's from my earnings. You gotta speculate to accumulate. Now we've done the speculation. Къде си държи парите? Love Fish са референция към Vice City. All right, I got the buyer coming through. Thank you. Thank you all very much. Hey, be cool with that money. Only buy superficial crop and superficial people. Добре. I'm impotent rage. You can't be impotent rage. Cause I'm impotent rage. Yes, buddy. I will deal with you later. Hey, my brother. Yo, yo, it's Phil. It's good to meet you finally. Hey. Trevor, ain't it? So we're gonna do this or are we gonna have a circle jerk or both? Whatever you want, man. Got the drugs? Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have them. Good. Can I see? Can I see the money? Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, got it. Yeah. All right. So, Trevor, there is the money. Hand me the cocaine first. What? The cocaine you are selling me. Excuse me? Are you selling me cocaine, Mr. Phillips? Why do you keep saying that? Hmm? And how is it that you know my name? Hmm? Fucking narc! You are under arrest for trespassing. Get away! Fuck's sake! Oh, asshole! Oh, whoa, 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 whoa! Fuck you! Ай, от тука почва Джифреда.
До тук ще приключваме с днешният епизод. След около почти 6 часа игра стигнахме до последният хейст, което значи, че следващият път ще видите и целият финал. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!